Продължава евакуацията на чуждестранни граждани от Судан. Знаете, избухналите преди седмица боеве между армията и паравоенната групировка Сили за бърза подкрепа предизвикаха хуманитарна криза, отнеха живота на 420 души и оставиха милиони суданци без достъп до основни услуги. Журналистът Оля Ал Ахмет е от българо-судански произход. Поддържа връзка с близките си и с част от българите, живеещи в Хартум. Казва, че евакуацията към момента е почти невъзможна. Че самите списъци с наши сънародници са готови. Но тъй като летището е напълно поразено, няколко писти от кадрите, които излязаха по медиите, се вижда, нали, от сателита, че са разрушени пистите. Даже един взривен самолет имаше на пистата. Летището е неизползваемо. Всички пътища в момента в Судан са блокирани от военни. Проблемът е, че ти не знаеш кои военни... Според разкази на сънародниците ни там, в града цари пълен хаос. Всички коли спират и ти не знаеш патрула дали е на единия генерал или е на другия генерал. Ако не спреш, стрелят. Пушечно месо. Стрелят, убиват невинни хора, цивилни граждани. Хартум е и пред хуманитарна катастрофа. Без питейна вода, без ток, съответно къщите, които са по-бедни и нямат агрегати за ток, те седат без ток. Съответно няма комуникация, защото спира автоматично телефона, ти няма къде да си заредиш телефона и интернета. Значи, откъснат от света без комуникация, без ток, без вода питейна и без храна. Георги Милков многократно е бил в Судан като журналист, за да отразява събитията в страната. По думите му, сегашният конфликт е един от най-ожесточените и с най-много цивилни жертви. Конфликтът там е много сериозен. Изключително зверски сблъсък между военните в страната. Проблемът е там, че и двете страни са достатъчно въоръжени, и двете страни са подкрепени от чужбина, като в този случай външните сили са заложили едновременно и на двамата. Конфликтът може да се реши само с натиск отвън, смята журналистът. Надявам се наистина някакъв разум, поне отвън, да надделее, така че да бъдат накарани тези двама души да сложат оръжието и да се договорят за някакво примирие. Очевидно в тази ситуация един от двамата трябва да победи. Ожесточените боеве в Судан са от седмица. За надмощие се борят двама от най-влиятелните генерали, като всеки от тях се опитва да вземе властта еднолично. Доскоро те бяха съюзници и сега всеки се опитва да отстрани другия. Журналистът Мохамед Халаф е тук при мен. Здравейте, господин Халаф. Здравейте. Радвам се, че приехте нашата покана, за да можем да направим този анализ на тема, която привично изглежда далеч от нас, обаче има своите връзки, които ние можем да открием. Заговори се вече откровено. Вие направихте един анализ, който се публикува в Дневник. Русия и Вагнер са част от военния конфликт в Судан. Но преди да стигнем до Русия, влиянието на Русия в този конфликт, да кажем, къде е конфликта в Судан? Откъде тръгва? Двама враждуващи генерали. Нали така? Враждата между двамата генерали не се от сега. Фактически двамата бяха партньори и съюзници в един период от политическия живот в Судан. Какво се случва? Двамата, когато видяха натиска на обществото, преди 3 години буквално, които доведе този натиск до революция. Подобна на тези революции в арабските държави преди 11 години, арабската пролет. Двамата генерали бяха принудени да свалят режима на Башир, диктатора Башир, ислямиста. Фактически тогава вече имаше много голяма сила, така наричаните силите на свободата и промяната. Това е гражданското общество, опозиционните партии, профсъюзите и създадоха едно правителство. Правителство, което беше назначен на него, премиера назначен Хамдук. Хамдук беше един експерт в Международната банка. Няма по-малко от една година, двамата се чувстваха, че хода на събитието и промяната ще вреди на двамата.
ще загубят това привилегиите си, властта си, потоците на парите, които те управляват. И затова свалиха правителството на Хамдук. В същото време, когато свалиха Хамдук, хвърляха го в затвора с неговите министри, имаше голям натиск от международната общност, от Африканския съюз, от Съединените щати, от Европейския съюз. Съединените щати заплашиха, че ще спрат помощите, които е на стойност 700 милиона долара. Те бяха принудени тогава да върнат Хамдук и започва да тръгне преходния период. Обаче, тук става раздора между двамата. Силите на бързата подкрепа настояваха да бъдат самостоятелна сила за сигурност. Да. Обаче в документите, които бяха подписани, че те трябва да бъдат част от армията, националната армия. Тогава възникна въпроса, кой ще ръководи армията. И тук вече трябва един от тях да изчезна. Започва тогава войната между двамата. И се стига до там, че в момента се евакуират дори наши сънародници от Судан. 420 души са загубили живота си. За военен конфликт ли започваме да говорим? Ако никой не е в състояние в световните сили да накарат двамата да спрат тази война, въпросът не е само ще има гражданска война в региона, в страната, но тя ще се разпространи в целия регион. Тук имаме Египет, имаме Либия, имаме и други държави в африканския регион. Там всичките в момента имат проблеми. Тук идва ролята на Вагнер. Русия и Вагнер, да. Да стигнем и до там. Значи, преди, мисля, че февруари месец, външният министър на Русия, Сергей Лавров, беше в Хартум. Тогава беше обещан от двамата, и Борхан, и Дакало. От двамата връждуващи генерали, да. Те не бяха тогава връждуващи, да, че Русия ще има военна морска база на Червено море. Сега, явно под натиска на Съединените щати. Те от коя страна са на конфликта? Съединените щати все още никой не знае кой с кого. Но това, което наблюдаваме, че Съединените щати подкрепят националната армия. Тук не става въпрос в наличността Аль-Бурхан, който фактически той ръководи националната армия. Тук става въпрос, че единствената институция в момента в страната, която в състояние да запази цялостта на страната, това е националната армия. И затова Съединените щати опитват първо да слагат край на войната между тях и да ги накарат да се съберат и да преговарят всичките. Да. Обаче тук аз не виждам, че ще има такава опция, защото един от тях трябва да изчезне или двамата. И тук става въпрос вече на такава каша, създадена в самата държава. Тук ще има вече племенни войни. Не звучи страшно. Ще възникват всичките тези проблеми, които досега и войни вътрешните в голямата война в самия Судан и в Африка. На фона на темите, които обсъждаме от геополитиката, безспорно, като чуем Русия и Вагнер, се питаме има ли това връзка тяхното присъствието на Русия в Судан с войната в Украина. Логично ли е да се правят такива връзки или всъщност желанието Русия да е по някакъв начин присъстваща на онази геополитическа карта? Вижте, това, което е било факти преди. Това, което фактически Русия отдавна има позиции в Африка. Има вакуум там.
причинено от това, че Съединените щати по време на Тръмп не обърнаха много голямо внимание на региона. В същото време и Франция започва да затваря военните си бази в Мали и в другите части в Африка. Това беше добро дошло точно на Русия да се заеме тези държави и тук беше започна да ролята на Вагнер. Вагнер направи военни преврати в различни държави, като в Мали, Буркина Фасо и в Централна Африка, република. Републиканската, там да. Централна републиканска това е държава. И какво се случва тога? Дакало има от тогава връзки с Вагнер. Тези връзки не само с Вагнер, но с генерал Хафтар в Либия. И те в момента дори има индикации, че Хафтар, генерал Хафтар също предоставя оръжие на Дакало и неговата паравоенна армия срещу Националната армия на Судан. Вагнер също по време на Башир беше получили заедно с Дакало да използват и да инвестират в златните мини в Судан. Това доведе до увеличаването ролята на Вагнер в властта. Има също индикации, че през последните години, 3 години, Вагнер раздали стотици хиляди долари на различни фактори в управлението на страната. Вагнер раздава тези пари на фигури от управлението на страната. И на хората на Бурхан в Националната армия и на силите на бързата подкрепа. Позицията на Хафтар, на Вагнер, не е само в златните мини, а в различни сектори в държавата. И оттам това се използва много от Русия, за увеличава и разпространява позиция си в различните държави в региона. Сега ние виждаме, че наистина нещата отиват към по-голям съблъсък. И този съблъсък ще се увеличава. Тук обаче има един много важен проблем, не трябва да се забравя. Конфликтът в Судан, ако не бъде спрян в рамките на няколко седмици, това ще доведе до нови масови миграции от страната и вълни от беженци. Те беженци няма къде да отиват, освен да се насочват към Европа. И това ще бъде към Италия. И че има натиска много към Италия през Либия. И в същото време да не забравим, че в момента в този регион има много големи развижване по отношение на тероризма. Има миграция от различни групи, от Ал-Каида и от Ислямската държава, от Сирия, Ирак, Афганистан към Африка, защото там няма силни служби за сигурност. Това ще доведе до много различни заплахи, които ще бъдат към Европа, насочени към Европа. Насочени към Европа. Абсолютно. И в този ред на мисли за финал, кажете, как могат да реагират, за да помогнат на двете страни да стигнат до някакъв вид помирение и потушаване на конфликта? Европа, Съединените американски щати. След като заплахата би била насочена и към Европа, има ли кой да се намеси? Бившият представител на Съединените щати в Судан
Той каза преди няколко дни, че без намесата на Съединените щати и Европейския съюз и упражняването на натиск, силен натиск срещу двамата генерали, няма да може да бъде овладян този конфликт. Тоест, значи, ние трябва да участваме. Аз мисля, че в момента за коалиците има такива опити да накарате двамата да спарат тази война. Обаче, има ли воля единия от тях или двамата да направят това? Аз мисля, че не. Защото този личностни вражди между двамата няма да бъдат прекъснати само чрез или, както ви казах, преди малко, или с изчезването, убийството на единия, или на двамата. Или просто да бъдат накарани да напускат страната. Благодаря ви, господин Халаф, че бяхте тук. Продължаваме да следим, разбира се, случващото се в Судан. Нашите международни редактори работят и в емисиите ни новини, така че ще ви поканим отново. Тепърва ще виждаме развитието.